Здравейте хора, аз съм Люба GamesBG и сега ще направим първият епизод на Нека да разгледаме някои игрички и първата игра, която реших да разгледаме е Head Soccer. Това е игра подобна на футбола, в която играят човечета с големи глави и трябва да... Сега ще ви направя един демонстративен матч, който ще видите какво се прави. Това са нови герои, както виждате, има много нови герои. Ние сега имаме първите. Нека да направим един малък матч, за да ви покажа за какво става на въпрос. Трябва да ритате и да скачате и с тези се движите. Само да ви кажа, че аз много не съм добър на тази игра. Може да се спивате, като направите два пъти бързо. Оу, много хубав автогол си вкара нашият. Има пауър. Успя обаче да ни я вкара тази топка. И ние му вкарахме 2-1. Ето тук горе, между резултатът има един тайм, който там пише колко време ви остават и някои сили, които сте ползвали. И ми я вкарам. Казах ви, че не съм много добър на тази игра. Добре, успяхме да отбиеме. Вау! Оу, това е много добър гол. Намерите, бе! И спечелихме този двубой. Тук, както видите, имате безплатни points. Аз имам 6000, защото изгледах едно такова клипче. И харесах страницата във Facebook, така може да спечелите. И щом минете този, ето, може да продължавате да играете. За да се научите. Играта е много заребяваща. В коментарите на всеки клип искам да напишете дали играта ви харесва и искате да направя поредичка на нея. И ако естествено ви харесва, ще направя. Но само ако ви харесва играта, иначе... И пишете както винаги в другия път какво да снимам в следващия епизод. Този има малко гаден пауър, но той е в началото, така че неговия е безобиден за разлика от другите. Има някои пауъри, които наистина са много трудно. Може да ги повтаряте тяхните удари, но трябва да го направя, за да ви покажа. Да повторите техният пауър или вашия, да си го направите. Като скочите и ритнете, скачате и трябва да дарите топката. Ето. Както сега ние имахме пауър. Сега също. И така може да си преброявате рекорди на тази игра. Играта е... Ето пак успяхме да му бием топката. Ето това е неговият пауър, ви спира. И ето, че свършихме този двубой. И ето, и ще изиграм още един матч и после малко ще ви поговоря за тази игра. Различните неща, които може да правите на нея. И забравих да ви честит Свети Валентин или Трифон Заразан. Лично аз празнувам Трифон Заразан, защото нямам приятелка. И надявам се клипът да ви хареса. Тук винаги по-добре оставяйте тях. Виждате, като имате двамата пауър, оставете неговият пауър, за да имате след това вие пауър, за да може да вкарате. Може да си увеличавате нещата, да си увеличите примерно джампа. Ще ви покажа откъде. Да си увеличите джампа, шутът, ето така, ето това е любимият ми бък, който мога да правя на тази игра. Да го таковам с гръб. 4-0 за сега и така може да направите 4-0.
Ето сега, ето така. Както ви казах, може да му копирате нещото. Пауърът, който той направи. Може да копирате, може да си слагате шапки, които се печелят. Може да си ги купувате, но са твърде скъпи. За да си ги купите. И това... О, това беше много добре гол и свършихме този бой. И сега ще ви покажа апгрейдите. Ето това са. Може да се увеличите Speed, Kick, Jump, Dash, което е за бързината, Power и Survival, което е по-трудно. Аз сега имам 6450 точки. Може да... Ето това са шапките. Извинявам се за малко, трябваше да спра клипа. И ето това са костюмите, които са S ранкове, SS ранкове, които са много различни. Ако искате, ето примерно последната, която е новата, те все още не може. Трябва да играете. Ето този мод на име Survival, в който избирате си героят, който имате. Те се включват или с пари, или ако разбирате английски. Ето този се трябва да спечелите на аркад, да победите 12 играча и ви го дават иначе за 100 000 points. Този трябва да направите 30 победи на турнаменти и си го получавате. Този трябва на продължението на матча на финала на турнамент да стигнете и ви го дават, и така всички други. Естествено, колкото по-натук отключвате, толкова по-добре. Единственият, който спира лигата ви, е ето този, който трябва да вземете тези 5 ачивменти на аркад точно срещу него, а един мач срещу него струва 50 000, за да продължите да играете на тук. Турнаментът е избирате си играч и играете срещу всеки, докато стигнете до финал и спечелите. Survival ви го разказах. Лигата е, не може да трябва да спечелите 33 играча трябва, и вече с всяка друга лига тази е за да спечелиш първата, а другата е за да спечелиш втората лига, ви се отключват. Има Head Cup, избирате с някой играч, но не ви предпочитам да играете от началото. Примерно давате 5000 coins и играете Head Cup като турнамент. Има и мултиплеер, има Death Mode, което е ново. Не съм го играл, ще изиграя една игра, но и тя струва 5000. Така че, ако искате да ме видите как играе тази игра и играем на другите игри, харесате клипа и коментирайте дали искате да играем на тази игра и кажете в следващия епизод какво да играем. Това беше от мен и до скоро.